Така, днеска съм решил да се позабавлявам с едно цяло състезание, а именно математически турнир Иван Салабашев. Темата за трети клас от 2024 година. Ще видите, че няма нищо страшно в това състезание. Би казал, че е едно от по-лесните такива. Нека започнем с първата задача. На колко е равно на известно число хикс от равенството хикс делено на 3 плюс 7 равно 14? Така, първото нещо, което ще направя е да си препиша това равенство. И сега, има едно златно правило при решаването на равенство. Винаги, когато имаме неизвестно число, искаме всичките неизвестни числа да останат от едната страна. В случая имаме хикс делено на 3, може да е хикс по 2, хикс делено на 10, на 100, няма значение. Винаги хикса с умножение и деление към него си остава. Съответно, трябва пък седмицата да я преместим от другата страна и това ще стане последния начин. Хикс делено на 3 е равно на 14 минус 7. Наблягам на минуса, защото се бърка страшно често това, като се решават подобни неща. Защото това е единственото място, където може да се направи грешка. Хикс делено на 3 става равно на 14 минус 7, 7. Добре. Сега обаче нас ни питат колко е хикс, а ние имаме хикс делено на 3. Ами за да намерим колко хикс, трябва хикс делено на 3 да го умножим по 3. Само че за да умножим хикс делено на 3 по 3, трябва да умножим и другата страна на равенството на по 3, за да запазим това равенство. Тоест, щом тук имаме нещо, което е равно на 7 и това нещо го умножим по 3, трябва и 7 да умножим по 3. Съответно, аз ще го запиша последния начин. Наклонена черта по 3. Тоест, наклонена черта означава, че целият ред и отляво и отдясно всичко умножавам по 3 и ще се получи хикс делено на 3 по 3 е равно на 7 по 3. Тук тройките се махат и остава само хикс е равно на 21. Буквално за секунди получихме отговор Б. Втора задача. Колко са всички нечетни двуцифрени числа с произведение на цифрите 8? Добре. Имаме двуцифрено число, цифра на десетиците, цифра на единиците. Като двете цифри трябва да имат, като ги умножим една по друга, да прави 8. От таблицата за умножение веднага се сещам, че имам 1 по 8 да е равно на 8 и другата ни възможност е 2 по 4 да прави 8. Съответно, възможните числа, които може да сложим на тия две места, ще бъдат 1, 2, 4 и 8. Само че в условието има една подробност и това е, че ние търсим нечетно двуцифрено число. Съответно, от всичките тези цифри, единствено единицата може да сложим като цифра на единиците и съответно комплект с нея върви осмицата и числото ни е 81. Няма други възможности, защото ако ползвахме 2, 4 и 8, където и да е, ще да се получи някакво четно число. Следователно, имаме само едно и това е числото 81 и отговорът е А. Продължаваме нататък. Рая, Майя, Ная и Вая имат красиви едноцветни раници. Цветовете им са лилав, розов и червен и така нататък. Така, сега ще ви издам преди да прочетем задачата до край, че това е един типичен пример за така наречените детективски задачи. Следователно, аз още преди да съм прочел всичко до край, ще си запиша информацията, която имам в първи две изречения. Следователно имаме Рая, Майя, Ная, Вая, които имат раници с лилав, с розов и червен цвят. Така, детективски задачи най-лесно се решават с една табличка. Аз наредих нещата. Като в колонките имаме имената, а в редовете имаме цветовете. И сега, трябва изречение по изречение, макар че задачата изглежда сложна, ако караме изречение по изречение систематично, бавно и спокойно, ще видите, че се получават много лесно нещата. Продължаваме. Всяко момиче има точно по една раница и харесва нейния цвят. Окей, добре. От тук тази информация не може да попълним нищо в таблицата, следователно продължаваме нататък. Цветът на раницата на Рая е същия като тази на раницата на Ная. Добре, но само една от четирите раници е червена. Тоест, Рая и Ная не могат да имат червена раница, защото те са две раници с еднакъв цвят, а червената раница е само една. Аз следователно ще седна и ще запиша един голям минус.
Съответно Рая на червено не може да има и Ная червена не може да има. Така, до тук всичко това, което може да извлечем е това. Продължаваме нататък. Какъв цвят е раницата на Рая, ако е известно, че е така. Преди да продължа, веднага се отбелязвам. Раницата на Рая. Това е нещо, което търсим. Много е важно при тези задачи да знаем какво търсим, защото се получават много лесно обърквания. Правилно решение и накрая отговора слагаме грешен. Така, какъв е цветът на раницата на Рая, ако е известно, че Ная не харесва лилаво, а Мая не обича червено? Добре, Ная не харесва лилаво. Директно мога да кажа, че тук ще е Рая, т.е. Ная. Тя казваме, че не харесва лилаво. Съответно и за Рая мога да кажа, че няма лилава раница, защото казахме, че двете имат един цвят. А Мая не обича червено. Сега, Мая не обича червено, по принцип, ето го Мая, ето го червеното, ще го запиша. Не ни трябва, защото имаме следното нещо. Забелязваме в тази колонка тук, че Ная няма нито лилава, нито червена раница. Ами, единствената опция, която ни остава е Рая да има розова. Тоест Ная, а следователно и Рая ще има розова раница, защото казано е в жълтото изречение, че двете имат едни и същи раници. Ами, ние какво търсихме? Цвета на раницата на Рая, много предвидливо сме си записали и ние го получихме. Тоест и Ная и Рая имат розова раница. Следователно отговор Б. Интересуват ли ни какви цветове са раниците на другите момичета? Не ни интересуват. Може ли да ги намерим? Можем. Все пак за учебна цел ще покажем. Забелязва в най-долния ред, че нито Рая, нито Мая, нито Ная имат червена раница. Следователно остава само за Вая да има червена раница. Записваме тук един плюс. А щом тя има червена раница, тя няма лилава и розова. Всеки има по една раница. Добре. Розова, така. Лилавата гледаме сега най-горния ред, ето този тук ред. Виждаме, че никое друго момиче, освен Мая, няма да има лилава раница, т.е. лилавата раница остава за Мая. И тук си преписваме един минус. И така намерихме всяко едно момиче. Не е нужно да решаваме всичко. Виждате, че още в началото успяхме да намерим розовия цвят, но все пак аз показвам как се правят нещата. Така, продължаваме нататък с четвърта задача. В селски двор има 4 кученца, 9 пиленца и няколко крави. Краката им са общо 58 на брой. Колко са кравите? Добре, директно трябва да си записвам информация, която знам. Кученцата са 4 броя. Пиленцата са ни 9 броя, а кравите, имаме КК, тия ще запиша крави, тук ще запиша кученца. Кравите са ни неизвестен брой, хикс ще го кръста за момента. Съответно, знаем също така, че всяко кученце имат 4 крака, всяко пиленце имат 2 крака и кравите, макар да не им знаем броя, ние знаем, че всяка има по 4 крака. Общо краката са 58 от условието, разбираме, и мога да направя следното уравнение. 4 кученца по 4 крака, 4 по 4, плюс 9 пиленца по 2 крака, 9 по 2, плюс хикс крави, хикс на брой крави по 4 крака, общо прави 58. Ами, елементарно, 4 по 4 16, плюс 9 по 2 18, плюс 4 пъти по хикс е равно на 58. Или 34 плюс 4 пъти по хикс е равно на 58. И както в първа задача по-рано, преместваме 34-ката от другата страна, за да получим от една страна само хиксовете, от друга страна всичко останало. И това ще бъде последния начин. 4 пъти по хикс е равно на 58 минус 34. Аз директно ще го сметна, че е равно на 24. Този път го делим всичко и отляво и отдясно на 4. Получаваме, че 4 хикс делено на 4 хикс е равно на 24 делено на 4, което е равно на 6. Хикс какво ни беше? Хикс ни е броя на кравите. Какво ни питат? Колко са кравите? Ами, отговор Г. 6. Виждате много бързо и много лесно. Пета задача. Иво измисли действието точкуване, което се записва чрез знака точка с кръгче около нея и се извършва по правилото, съответно и това правило. Колко получи Йоги, който пресметна вярно цялото и това нещо, което виждате. 90, точкуване, скоби.
Така. Тук първото по-трудно нещо, така да кажем, е, че трябва да знаем нещо много основно, но нещо, което се бърка много често. Това е именно поредността на действия. Винаги, когато имаме няколко скоби, виждате, тук имаме първични скоби, е тия малките, и имаме и по-големи скоби, вторични. Ние винаги трябва да започнем отвътре навънка. Съответно, аз ще си хвана 56 първо. Ей, това нещо ще си го хвана. 56 делено на, т.е. точкуване 5, което трябва да бъде 56 делено на 5 плюс 2, което е равно на 56 делено на 7, което е равно на 8. Тоест, тук вместо това, този израз 56 точкуване 5, мога да запиша, вече знам, че имам 8. Следователно нататък продължава, аз ще си препиша 90 точкуване, скоби 80, вече знаем вместо 56 точкуване 5, че имаме 8. И по същия начин, като прави до преди малко, решавам скобите първо. 80 точкуване 8, това ще бъде равно на 80 делено на 8 плюс 2. Охо, перфектно се получава 8 плюс 2, кръгло число 10. 80 делено на 10, 8. Добре, вместо тия скоби вече знаем, че имаме 8. И сега вече най-накрая може да запишем 90 точкуване 8, което ни е този тук резултат, е равно на 90 точкуване. Отново имаме, то вече не е точкуване, ами е 90 делено на 8 плюс 2, знаем, че е 10 от предишното и се получава 90 делено на 10. Крайният ни отговор е 9. Има ли такъв отговор? Има отговор В. Продължаваме напред с 6-та задача. В племето Отелос всеки месец жените разменят биджутата си. Окей. 4 пръстена се заменят за 5 чифта обици, а 7 гривни за 3 пръстена. Колко чифта обици може да получи жена срещу всичките 28 гривни, които е донесла? Окей, тук работиме с обици, пръстени и гривни. Аз ще си ги записвам по-лесно. И за да не се обърквам, казах вече няколко пъти, ще карам изречение по изречение. 4 пръстена се заменят за 5 чифта обици. Добре, аз записвам. 4 пръстена. Ще използваме син цвят. 4 пръстена се разменят за 5 чифта обици. 5 обици. Добре. 7 гривни за 3 пръстена. 7 гривни са равни на 3 пръстена. И ни питат колко чифта обици може да получи жена срещу всичките 28 гривни, които е донесла. Ами добре, нас ни питат реално 28 гривни на колко обици са равни, т.е. хикс обици. Добре. Ами, нека си кръстим първи, втори, трети ред, съответно първо, второ, трето уравнение. И сега ще работим. Сега, питат ни 28 гривни на колко обици са равни. Единственото друго уравнение, което имаме гривни, е и това уравнение. Тук става дума за 7 гривни, тук става дума за 28 гривни. Забелязваме, веднага ми изчака в акъла, че 7 е 4 пъти по-малко от 28, т.е. 7 по 4 прави 28. Затова ще направим експеримент. Дайте да видим сега, ще си препиша тук второто уравнение. 7 гривни са равни на 3 пръстена и интуитивно умножавам всичко по 4 и получавам 28 гривни са равни на 3 по 4, 12 пръстена. Добре, само че я вижте, 28 гривни са равни на хикс обици, т.е. ние търсим на колко обици са равни 28 гривни, а вече знаем от второто, че 28 гривни са 12 пръстена. И сега другото уравнение, в което се споменават пръстените, това е първото уравнение, само че там става дума за 4 пръстена, а не за 12 пръстена. Тоест, аз ако си препиша второто уравнение, 4 пръстена е равно на 5 обици и го умножа по 3, защото реално виждаме тук, че имаме става дума за 12 пръстена, които са 3 пъти повече от 4 пръстена на второто уравнение. Ще получим, че имаме 12 пръстена равно на 3 по 5, 15 обици. Ами, ние какво всъщност получихме? 28 гривни, които са равни на 12 пръстена, са равни, ето от тук вече знаем, и на 15 обици.
Съответно мога да кажа директно това да го пропусна и ще кажа, че 28 гривни е равно на 15 обици. Това е нещо, което ни търсят. Нали така? На известните обици. Колко обици? Ето ги. 15. Има ли такъв отговор? Има. Отговор Г. Седма задача. Страната на квадрат е естествено число и е с 4 см по-къса от страната на равностранен триъгълник. Стоп. Имаме геометрична задача. За да не се бърка нататък и да не четат 1000 пъти условието, директно начертавам това, което ми е казано в първото изречение още. Имаме квадрат, разбрах. Имаме и един равностранен триъгълник. Като страната на триъгълника е с 4 см по-голяма от тази на квадрата. Тоест, ако страната на квадрата е А, те всичките ще са А, защото е квадрат, страната на триъгълника ще бъде А плюс 4. Имаме А плюс 4, А плюс 4. И сега вече мога продължа нататък. Обиколката на триъгълника в сантиметри е равна на най-малкото възможно двуцифрено число с четна цифра на десетиците. Добре. Четна цифра на десетиците. Хубаво, дайте първо да запишем каква е обиколката на триъгълника. Обиколката на триъгълника ще бъде равно на 3 пъти по А плюс 4. И това е равно на някакво двуцифрено число, което е възможно най-малкото и е с четна цифра на десетиците. По принцип, тук за двете позиции на десетиците на единиците, по принцип разполагаме за десетиците с числата от 1 до 9, а тук разполагаме с числата, даже ще запиша и така, 1, 2, 3 и така до 9. А тук разполагаме и с нулата. Нулата не може да бъде десетица, защото няма число 0, 1, 0, 2. Това не са числа. Но пък в десетиците може. Имаме 10, имаме 20 и така нататък. Съответно имаме 0, 1 и така до 9. Добре. За да бъде възможно най-малко, трябва цифрата на десетиците да е възможно най-малко. И тя ще бъде едно най-малкото. Само че са ни казали, че трябва да бъде четна. Т.е. едното не мога да го ползвам. И следващото, което ми е налично, е 2. 2 е четно. И сега по същата логика трябва да избера възможно най-малкото число от цифрите тук за единиците. Най-малкото ми е 0. 20. Добре. Само че вижте какво се получава. Ние знаем, че 3 по нещо, колкото и да стои тук в скобите, 3 по нещо е равно на 20. За да намеря това нещо, аз трябва по същия начин да разделя всичко на 3. Ще се махне тройката, но ще трябва да разделя 20 на 3. А 20 не се дели на 3. Следователно не може да използваме нулата. Те хората са казали още в условието. Обиколката на триъгълника в сантиметри е равна на най-малкото възможно двуцифрено число. 20 не е възможно, защото 20 не се дели на 3. Следователно и нулата не може да използваме. Дайте се преместиме към единицата. 21. 21 се дели на 3. И следователно може да продължим вече с решението. Цялото това нещо ще го разделя, казахме на 3. Тук ще си изтрия за прегледност. И получавам, че А плюс 4 по 3 делено на 3 е равно на 21 делено на 3. Или тройките се махат. А плюс 4 е равно на 7. Казахме всичките неизвестни от една страна, всичките известни от другата. Или А е равно на, местим четворката, 7 минус 4, което е равно на 3. Добре. Хубаво. Знаем, че страната на квадрата е равно на 3. Знаем, че страната на триъгълника е равно на 3 плюс 4, което е равно на 7. И поглеждаме какво точно ни питат последното изречение. Колко сантиметра е обиколката на квадрата? Добре. Обиколката на квадрата е равно на 4 пъти по А, което е равно на 4 пъти по 3, което е равно на точно 12 см. Има ли такъв отговор? Има. Отговор Г. Продължаваме нататък с 8 задача. Нора изпече соленки. Четвъртинката от соленките без една подреди в красива купа. Останали така. Прочетете си го сами, ще направим, може да си спрете клипчето. След като вече сте го прочели, може да започнем да решаваме. Така, нека го решим за по-лесно първо графично. Ние имаме някакво количество, което ще го изобрази за този правоъгълник.
Четвъртинката от това количество, но без една, е подредена в някаква купа. Тоест аз това ще го разделя на 4 равни части. Взимаме и тая четвъртинка. Обаче ето тук ще си запазя една бройка, ще кажем, че си остава към тия 3. 1, 2, 3 плюс 1. Си остават непокътнати. След това половината от останалите и още една е сложила в кутия. Тоест, ето тук тия 2 третинки плюс единичката си ги е разделила на 2 и този път е махнала една. Тоест, имаме половината минус 1. Останалите 31 соленки ти остави за продажба в пекарната. Ами, реално след като сме разделили и сме махнали още едно, останалото е само ето това. Хубаво, след като сме го изобразили по някакъв начин, нека да видим как ще стане това с пресмятане. Ами, аз ще си начертая едно кръгче. Това е класическа задача пък от тип да върнем филмчето назад. Съответно трябва да направим филмчето. Как се прави филмчето? Правим си едно кръгче и казваме, разделяме на 4 и получаваме някакво друго число. Кръгчето после ще ги попълваме с числа. Сега, искам в първото кръгче ни изобразява цялото количество, т.е. ето това. Ние като сме разделили на 4, получаваме тази четвъртинка. Аз реално искам да получа ето тук това количество, което ни остава. Т.е. ние делиме на 4 и после го умножаваме по 3 и получаваме, пак казвам, това тук количество цялото. Сега, не трябва да забравяме обаче, че имаме и още едничка, която си оставяме. Следователно аз ще запиша плюс 1. Това количество, второ изречение ни казва, че Дора го е разделила на... Нора го е разделила на 2 и е с още една, плюс още една е махнала от това количество и е дала на сестра си. Съответно аз това ще го разделя на 2 и ще махна още една и получавам накрая остатъка, т.е. ето това тук количество, което е 31. Ами добре, дайте сега да върнем филмчето назад. За да го върнем, единственото нещо, което трябва да направим е да си припишем стрелкичките и числата с обратен знак. Тук ще стане плюс 1, тук ще стане по 2, тук ще стане минус 1, тук ще стане делено на 3, тук ще стане по 4. И сега почваме. 31 плюс 1, 32. 32 по 2, 64, минус 1, 63, делено на 3, 21, 21 по 4 прави 84. Тоест цялото количество е това, целият правоъгълник, който казахме в началото, количеството на изпечените соленки е 84. Нас какво ни питат обаче? Много внимавайте. Тук вижте, дали са 84-ката. Ние получаваме доволни 84 и в бързината, заграждаме 84. Обаче нас ни питат колко са соленките в купата. Тоест, ние трябва да се върнем към второто изречение и да видим, че четвъртината от соленките без една подреди в красива купа. Тоест, ако всички са 84, ние трябва да разделим на 4, което е равно на 21. И от тия 21, без една, т.е. минус 1, реално е това нещо, което ни питат. Колко са в купата. И това се получава да са 20 соленки. Има ли такъв отговор? Ами има. Отговор В. Така, продължаваме с 9-та задача. Ани начерта два вида фигури. Еднакви равностранни триъгълници с страна 5 см и еднакви квадрати с страна 10 см. Добре. Преди още да съм дочел до края на задачата, директно си ги чертая самите фигури. Имаме равностранни триъгълници, имаме и квадрати. Това нещо не се получи като квадрат. Ще начертаем наново. Така, квадрат, т.е. триъгълниците има страна 5 см, а квадратите има страна 10 см. Добре. Общия брой на фигурите е 20, а сборът от обиколките има 400. Колко са триъгълниците? Така, ние не знаем индивидуалните броеве на отделните фигури, съответно аз ще си ги кръстя. Нека да кажем, че триъгълниците са брой Хикс
а квадратите са y на брой. Следователно, по този начин ще мога да запиша без проблем x плюс y по условие равно на 20. И също така, ако приемем, че обиколката на един триъгълник е равно на 3 по 15, равно на 3 по 5 равно на 15 см, тогава обиколката на един квадрат ще бъде равно на 4 по 10 равно на 40 см. Добре, следователно вече мога да запиша уравнението хикс броя триъгълници по всеки с обиколка по 15 см плюс y брой правоъгълници, всеки с обиколка 40 см, общо е равно на 400 см. Добре, сега, тук това ще го изтрия вече и оставам само с две уравнения. Хубаво да е, в едното имаме хикс и y, в другото имаме хикс и y, само че тук хиксовете са 15, тук е 1, тук y са 40 и y в горното ни е 1. Аз какво ще направя? Това първото уравнение ще го умножа просто и двете страни по 15. И по този начин ще получа 15 по хикс плюс 15 по y е равно на 15 по 20, което ще ви кажа, че е 300. И от долното ще го препиша, имаме 15 по хикс плюс 40 по y е равно на 400. Сега, по какво се различават тези две уравнения? Имаме 15 хикс, 15 хикс, 15y, 40y, т.е. с 25y повече. Т.е. тук разликата е 25y и съответно от друга страна пък разликата ни е между 300 и 400 е 100. Т.е. аз, както в една от предишните задачи, ако кръстим това 1, а това 2, или това ще окръстим 1, долното ще бъде второ уравнение, аз от второ уравнение извадих първо, т.е. минус. И получих ето това, защото по този начин 15 се маха, 15 минус 40 се получава да е 25 и 400, т.е. 40 минус 15 е 25 и 400 минус 300 е 100. И по този начин получихме 25y, че е 100. Съответно 25y, ако пишем, че е 100 и двете страни ги разделим на 25, тук ще се махна 25-ицата и получаваме, че y е равно на 100 делено на 25, което аз на моите ученици съм ги задължил да го научат на изуст. 100 делено на 25, 4. Може да се знае, че да се запомнят няколко неща. 25 по 4 е равно на 100, 20 по 50 е равно на 100. И тия две неща трябва наистина да се знаят на изуст, защото в такива задачи, ето виждате, тук ни се получава да ни е много удобно да го знаем. Y4. Какво е Y? Y казахме, че е броят на квадратите. Хубаво да има, нас ни питат колко са триъгълниците. Аз обаче имам и това уравнение, че общо фигурите са 20. Съответно от 20 фигури, като извадим 4 квадрата, ще получим 16 триъгълника. Това не е отговор на задачата. Нататък. На 5 картички са написани цифрите 0, 2, 4, 5 и 7. 0, 2, 4, 5 и 7. На всяка картичка по една цифра. Ето ги, т.е. иска да кажа, че картичките не са двулицово надписани, т.е. само от едната страна имат някакъв надпис, някаква цифра. Основата на равнобедрен триъгълник, измерена на сантиметри, е 4 пъти по-голяма от броя на всички четни двуцифрени, които могат да бъдат съставени само с тези две картички. Така, тук малко стават по-сложни нещата, обаче аз веднага забелязвам, имам геометрична фигура. Равнобедрен триъгълник, неговата основа, измерена в сантиметри съответно. Не ме интересува как продължава изречението нататък. Имам равнобедрен триъгълник с някаква основа. Ако си кръсти основата А, ще си кръстя бедрото Б, съответно понеже е равнобедрен, двете бедра са еднакви и другото бедро ще бъде Б. И сега вече мога да продължа с условието. Е 4 пъти по-голяма от броя на всички четни двуцифрени числа, които могат да бъдат съставени само с тези картички. Добре, сега, ето тук ще маркираме и останалата част от това изречение. Е 4 пъти по-голяма от броя на всички двуцифрени числа, които могат да бъдат съставени само с тези картички. Това ни става дума за основата А. Хубаво.
Ами дайте да видим сега. Имаме двуцифрени числа. Имаме цифър на десетиците, цифър на единиците. Съответно, цифрите, които мога да използвам като цифра на десетиците, са всичките без 0, защото нямаме число 0,1, 0,2, нали така. 0 не може да я ползваме в началото, но после имаме 2, 4, 5 и 7. От друга страна пък, за цифрата на единиците, може да ползваме тези 4 плюс 0, т.е. всичките ни 5 числа. 0, 2, 4, 5 и 7. Сега, казваме обаче, че нас ни трябва броя на всички 4 двуцифрени числа, т.е. в цифрата на единиците не може да имаме 4 цифри, защото тогава няма да може да се делят на 2, махам 5 и 7. По принцип, това в момента, който сме получили, е една елементарна задача от комбинаторика или още известна като темата за броя на възможности. И по принцип трябва да се напише, може да напише, че имаме за цифрата на десетиците имаме 4 възможности, а за цифрата на единиците имаме 3 възможности. 0, 2 и 4. 4 по 3, това са общо 12 комбинации. Само че, нека се загледаме за секунда. Ако сме използвали двойката, примерно казваме, използвали сме двойката в цифрата на десетиците, то тогава вече ние няма да може да я ползваме в единиците, защото картончето ни е използвано. Хубаво да е, ама и тогава в такъв случай ще имаме общо 4 възможности за цифрата на десетиците и само 2. И тогава няма да бъде 12, тогава ще бъде 8. Да, ама ние пък може да не използваме двойката, ами може да си използваме, да кажем, петицата. И тогава ще имаме 4 възможности в началото и двойката си остава тук, ще имаме 3, което са 12. Кога от двете обаче ще бъде, ние не можем да знаем, искаме да преброим в момента възможности, някаква комбинация. Съответно аз предлагам да направим задачата последния начин. Ще си разделя общо възможности на 3 случая. Първи случай е когато накрая имам само 0. Това ни е общо само един избор имаме. Съответно пък на първо място може да имаме 2, 4, 5 и 7, 4 комбинации, 4 по 1, 4. Добре. Втори случай. Накрая на втората цифрата на единиците, нека имаме нещо, което не е 0, т.е. 2 или 4, а пък на първо място имаме четните числа, пак 2 или 4. В такъв случай, тук може да пише, че имаме две опции. Две опции, обаче която от тях да избера, да кажем, примерно, че избера двойката, тук вече нямаме като избор, защото като сме го ползвали, имаме само четвърката. Също ще се получи, ако ползваме четвърката, остава и накрая пък само двойката, т.е. имаме две възможности, 2 по 1, равно на две числа. И трети случай, където втората цифра, т.е. цифрата на единиците, е четно, ние ще трябва да е четно, т.е. ще бъде 0, но не е 0, защото първият случай казахме, че с 0, т.е. ще имаме пак 2 и 4, но пък за цифрата на десетиците ползваме пък нечетните числа, 5 или 7. В този случай ще имаме вече 2 по 2, защото тия да използваме и петиците и седмицата, 2 четирика точно са свободни. И тогава са 4. И следователно, сега казваме в първи случай, че имаме 4, втори имаме 2, трети случай имаме пак 4 и можем просто да ги съберем. 4 плюс 4 плюс 2, общо 10 варианта. Общо 10 числа, които може да съставим, които да са двуцифрени или са четни, с тези 5 цифри. Тоест, какво ни е тук? Погледнем зеленото изречение, всъщност може да видим, че това е основата на равнобедрения триъгълник, е броя, който е 10. Тоест, аз казвам, че А е равно на 10 см. Добре, тук задачата наполовина вече е решена. Сега, нека да видим остатък от условието, какво ни казва. Остатък казва, бедрото на същия триъгълник, вече ще гледаме на колко е равно Б. Измерено в сантиметри е равно на разликата на най-голямото и на най-малкото съставените числа. Добре, най-голямото число и най-малкото, дайте да ги потърсим. Имаме пак числата, казахме 2, 4, 5 и 7 на първо място може да сложим, а на втората позиция може да сложим същите и 0. 0, 2, 4, 5 и 7. Казахме обаче, че трябва да са двуцифрени, т.е. са четни, следователно 5 и 7 не можем. И имаме тези възможности. Добре. Ами, дайте да видим сега най-малкото число. За да е най-малко число, трябва първо цифрата на десетиците да е възможно най-малката. Аз избирам 2. И сега, за да бъде най-малко, трябва и цифрата на единицата да е възможно най-малка. 2 вече не играе, ролята, ще сме го използвали при десетиците, съответно най-малкото ще бъде 20. Окей, хубаво. Дайте сега да видим какво ще бъде най-голямото число. Ами за да най-голямото прилагам обратната логика. Цифрата на десетиците трябва да бъде възможно най-голяма, т.е. 7. Записвам си 7. И сега цифрата на единиците трябва да е възможно най-голямата, което е 4. 74. Ами 74 минус 20 се получава 54. Окей, значи Б е равно на 54. И от двете страни ще бъде 54. Какво ни питат? Колко сантиметра би колкото на триъгълника? Ами колкото на триъгълника елементарно може да изчислим, че е равно на 2 пъти по А, т.е. 2 пъти по Б, двете бедра, плюс основата А, което е равно на 2 пъти по 54 плюс 10, което ще бъде равно на 108 плюс 10, което е равно на 118. Хубаво да е, ами аз забележете нещо, трябва да четем много внимателно. Нарочно написах така, за да видим някой се сети къде греша, защото тук има една грешка. Всъщност зеленото изречение, въпреки че сме сметнахме, че броя комбинация от тези числа е 10, зеленото изречение казва, че основата е 4 пъти по-голяма от този брой. Много важно, трябва да се прочетем отново нещата. Затова аз това ще го изтрия, казвам, че грешно, даже няма да го трия. И ще кажа, че А е равно на 40 см, а не на 10 см. 40 см. И сега вече може да поправим, че 2 пъти по Б плюс А е равно на 2 пъти по 54 плюс 40, което ще бъде 108 плюс 40, което е равно на 148, което ни е и верният отговор. 11 задача. Лили записва в тетрадката си числото 27, а след него Вили дописва още веднъж цифрата 7 и се получава числото 277. С колко десетици получено число е по-голямо от 27? Елементарна задача. Елементарна задача, сега веднага ще я решим много набързо. Имаме числото 277, което се получило след добавянето на седмицата. И имаме и 27 и двете ще ги извадим. Получава се 0, 5, 2, 250. Това са 250 единици. Знаем, че всеки 10 единици, т.е. числата от 1, 2, 3 и така до 10 правят една десетица. Числата от 11 до 20 правят втора десетица. И така нататък на комплекти, порции по 10 са порции по десетици. Съответно, ако 250 го разделим на 10, ще получим
общо 25 порции по 10, т.е. 25 десетици. И това ни е отговорение на задачата. 25. Буквално за секунди. Добре. 12 задача. Правоъгълник с обиколка 140 см, разделен с права линия на квадрат и правоъгълник. Дължината на новополучения правоъгълник така. Ще спра, няма да чета до края, ще видим какво казват в първото изречение. Правоъгълник с обиколка 140 см, разделен с права линия на квадрат и правоъгълник. Добре, чертаем. Ето един правоъгълник. Съответно, разделяме го с една права линия и се получава този квадрат фигура 1 и правоъгълника фигура 2. Добре. Дължината на новополучения правоъгълник е 3 пъти по-голяма от ширината му. Тоест, ако това е дължината, тя е 3 пъти по-голяма от височината или ширината му, няма значение. Така, съответно тук ще бъде също 3х, тук тази обща страна за правоъгълника и квадрата ще бъде х, съответно страната на квадрата е х, имаме х. Колко сантиметра е обиколката на квадрата, ако тя е по-голяма от тази на получения правоъгълник? Ами дайте да видим сега. Обиколката на квадрата в случая ще бъде равна на 4 пъти по х, а обиколката на правоъгълника, новополучения правоъгълник 2, ще бъде равна на 2 пъти по 3х плюс 2 пъти по х, което ще бъде равно на 6 плюс 2, а общо 8 пъти х. Това 6 по 2 по х, така ще го направим в скоби. Добре, ами виждаме, че новополучения правоъгълник всъщност обиколката му е по-голяма от тая на квадрата. Съответно нещо сме направили грешно, това нещо е чертежа. Дайте да видим сега отзад напред. Аз ще начертавам новополучения този път триъгълник вече, т.е. новополучения четириъгълник. И ще кажа пак, че това е 3х и че това е х. Съответно този път вече единственият вариант, в който обиколката на квадрата е по-голяма от тази на правоъгълника, е когато общата им страна е по-голямата страна. Т.е. тук е 3х, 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 3х. Така вече нещата се получават. Добре, и дайте да видим сега какво ни питат. Колко сантиметра е обиколката на квадрата? Ами, обиколката на квадрата е 4 пъти по 3х, което е 12х. Хубаво да е, само че ние не знаем колко е х. Ние го търсим. Как ще го намерим? Ами, ще се върна ето тук и ще погледна. Цялата обиколка са ни казали, че е 140 см. А цялата обиколка е равна на това, плюс това, плюс това, плюс тази страна, плюс тази страна, плюс тази страна. Общо, това ако ги съберем, ще видите, че се получава 14х, 3 плюс 1, 4, плюс 3, 7, плюс 3, 10, плюс 3, 13, плюс 1, 14х е равно на 140 см. Ще разделя двете страни на 14, х си остава само той, 14 се маха, 140 делено на 14, кръгло число, 10 см. Намерихме го и много бързо х. Следователно, обиколката на квадрата, която е равна на случая на 12х, ще бъде равно на 12 по 10, което ще бъде равно на 120 см. Това е финалният отговор. 13 задача. Тея и Дея си купиха еднакви кутии със сладки. Тея и Дея. Какво са направили те? Купили са си еднакви кутии със сладки. Добре, ще го оставим за момент така. След като Тея изяде 9 сладки от своята кутия, а Дея почерпи съучениците си с 27 от своите сладки, на Тея останаха 3 пъти повече сладки, колкото на Дея. Колко сладки има в една пълна кутия? Добре. Тея и Дея си купуват едни и същи кутия с един и същи брой сладки в нея, който ще кръстим Хикс. Хикс броя сладки в една кутия. Добре. Тея какво прави? Тя изяжда 9, т.е. тук ще напиша минус 9, а Дея какво прави? Черпи с 27, т.е. ние ще напишем минус 27. И сега, казват, че накрая Дея има с 3 пъти по-малко от Тея, т.е. Тея
е равно на 3 пъти по дея. Или може да заместим тея, казахме, че хикс минус 9 е равно на 3 пъти по, в скобите ще сложим дея, което казахме, че е хикс минус 27. И какво се получава? Ще си го препиша цялото сега, като разкрия скобите. Хикс минус 9 е равно на 3 пъти по хикс минус 3 пъти по 27. Сега, може директно да сметнем тия числа, колко са известните и да си решаваме с тях. Аз ще прибегна към един малко по-хитър начин, ще се пробвам да съм една идея по-хитър, но преди да бъда хитър, трябва да направим, както казахме, да прехвърлим всичките хиксове да са от една страна. В случай ще ми е по-удобно да сложа хикса, той е от тая, а това ще отиде тук. И ще се получи, както тук имахме минус, тук ще се получи вече плюс, или няма да го слагам плюса, но ще бъде плюс 3 по 27, минус 9 ще го представя като 3 по 3, е равно на 3 пъти по хикс, минус хикс, защото тук е било все едно плюс хикс, тук ще стане минус хикс. И сега, 3 пъти по 27, минус 3, защото имаме 3, 3, единия път е 27, другия е 3, със знак минус, е равно на 2 пъти хикс. Добре. Сега имаме 3 пъти по 24 е равно на 2 пъти хикс. Ще разделя на 2 и тук какво ще се получи? 3 пъти по 12 е равно на хикс. Или хикс ни е равно на 36. Хоп! Хикс, какво казахме, че хикс е броя сладките в една кутия. Нас какво ни питат? Колко сладки? Ето тук колко сладки има в една пълна кутия. Ами 36. Ето го отговор. 14 задача. На фигурата е представен план на площадка, състояща се от два квадрата. Квадрат номер 1, квадрат номер 2 и един равнобедрен триъгълник с бедро 17 метра. Значи, това са му бедрата, равнобедрен, двете бедра, това тук е основата. Този триъгълник има обиколка 57 метра. Големият квадрат има страна 30 метра, ето те са я дали, а по-малък квадрат има два пъти по-малка обиколка. Добре. Колко метра е обиколката на площадката? Сега, за обиколката на площадката, аз веднага мога да си препиша, тук имаме това 30 го знаем, това 17 също го знаем. Сега, трябва да намерим първо колко е ето тази страна, съответно и тази, те са едни и също, това е квадрат, и трябва да намерим тия отсечки колко са дълги. За момента аз ще си запиша отсечка 1, ще ги кръстя. Отсечка 2, отсечка 3 и отсечка 4. Така, като отстрани ще запиша съответно обиколката на цялата площадка. Обиколката на цялата площадка ще бъде така с по-едричкото. Обиколката на площадката ще бъде равно на 3 пъти по 30. Това са трите страни на големия. Плюс 2 по 17. Плюс двете страни на малкия квадрат, които за момента ще ги кръстим А. Плюс 2 пъти по А. Плюс отсечка номер 1, плюс отсечка номер 2, плюс отсечка номер 3, плюс отсечка номер 4. Сега, съответно ще трябва да решаваме кое колко е. Така, никъде не са казали, че ето този малкия квадрат, центъра на тази страна съвпада с центъра на голямата. Тоест, че той се намира точно по средата. Същото важи и за взаимното положение на малкия квадрат и на основата на триъгълник. Това, което обаче знаем, е, че 1 плюс 2, общо дължината на двете отсечки иззети заедно, ще бъде равна на 30 минус страната на малкия квадрат. Затова трябва да намерим сега малкия квадрат, преди да намерим 1, 2, 3 и 4. Малкият квадрат ще бъде, ако обиколката на големия квадрат е равно на 120, което е равно на 30 по 4. Обиколката на малкия ще бъде, така квадрат малък, е равно на половината, 60 метра. Добре, съответно страната А, т.е. 4 пъти по страната А е равно на 60 метра, или страната А е равна на
15 метра. 60 делено на 4. Хубаво. Намерили сме колко е А. Съответно може да намерим, че 1 плюс 2 е равно на, казахме, голямата минус малката, което ще бъде равно на 30 минус 15 равно на 15 метра. По същия начин сега. Отсечките 4 и 3, общо сбора им е равен на основата минус квадрата. Първо обаче, за тази цел трябва да си намерим колко е основата на триъгълника. Основата на триъгълника може да изкараме от следното уравнение. Имаме, че двете бедра са по 17, обиколката е общо 57, т.е. ако извадим от 57 2 по 17, ще получим колко е основата. Това е равно на 57 минус 34, което е равно на 23 см. Основата е 23 см. Добре. В такъв случай тогава... какво стана тук? Добре. В такъв случай имаме, че отсечка 3 плюс отсечка 4 е равно на 23 минус 15, което е страната на квадрата. Малкият квадрат. Ние намерихме преди малко. Това прави 8 метра. Тук също бяха метри, не бяха сантиметри. Много внимавайте с мерните единици. В тази задача не е толкова важно, но има задачи, където се умешват сантиметри с метри, трябва да се преобразува и се получават накрая едни грешни отговори. По принцип са много важни. Така, сега. Ние знаем, че първата плюс втората прави 15, обаче не знаем колко е първата и колко е втората. Тук може би това ще трябва да го дръпнем малко. Не може да го дръпнем, няма значение. Но нас ни трябва, защото тук вместо 1 и 2 може направо да заместим, ето в това уравнение горото, вместо 1 и 2 може да заместим с 15, което получихме по-рано. Общо сборим. По същия начин ще може да постъпим и с 3 и 4. И вече става много лесна задачата. Тук просто като се сметнат всичките неща, става 90. Да, ще сложим едно равно. 90 плюс 34 плюс А ни беше страната на малки квадрат, т.е. имаме 2 по 15 общо 30, плюс 15 плюс 8 и това мога да ви кажа директно, че е равно на 177 метра, което е отговора на задачата. Това беше всичко. Добре, остана само една последна задача накрая. 15-та задача. По принцип много хора смислят, последна задача, това сигурно е най-трудната задача. Сега ще видите, че това въобще не е вярно. Нека да прочетем. Колко на брой всички двуцифрени числа, сборът от цифрите на всяко от които е не по-малък от 4 и не по-голям от 14. Добре. Нека първо да се замислим. Не по-малък от 4, т.е. ако има така една числовост и тук е 4, а тук е не по-малък от 4 означава, че не можем всичките числа преди 4 да избираме. А не по-голям от 14 означава, че не може да избираме всички числа, които са по-големи от 14. Обаче самото число 4 и самото число 14 можем. Тоест всички числа между 4 и 14, включително 4 и 14. Добре, това беше важно уточнение. И сега, двуцифрени числа, които са сбор от цифрите им е по-голям или равен на 4 или по-малък или равен на 14. Имаме две позиции за двуцифрени числа, пак десетици и единици. При десетиците казахме нулата не става, но всички от 1, 2 и така нататък като 9 можем да ги сложим на това място. При единиците можем и нулата. 1, 2 и така до 9. Добре. Единственият ни начин е да почнем по някакъв начин да си ги представяме нещата. Аз ще започна с на първо място да ни е цифрата 1. Казваме, че имаме цифрата 1. Това е една опция, защото имаме само една цифра, която може да сложим на това място. А от другата страна, дайте да видим кои може да сложим. Ако сложим и тук 1, ще стане 1 плюс 1,
равно на 2, което е по-малко от 4, т.е. не става. Ако сложим 2, ще стане 1 плюс 2, което ще бъде равно на 3, което пак е по-малко от 4, значи и 2 не става. Ако сложим 3 обаче, ще стане 1 плюс 3, което е равно на 4 и не е по-малко от 4, т.е. всичко е точно. С 4 съответно пак ще стане и така нататък до 9, като трябва да направим все пак и проверката. 1 плюс 9 е равно на 10, което е по-голямо от 4, а също така 10 е по-малко от 14, значи всичко е наред, може да използваме и деветката. И сега виждаме, че може да използваме реално всички цифри, които са от 3 до 9. Това са 9 минус първите 2, общо 7. И по този начин имаме едно, може да комбинираме с 7 други цифри, получаваме 7 числа, които започват с единица. По същия начин аз мога да направя една нова бърза схема и за двуцифрените числа, които започват с 2. Ето тук едно двуцифрено число. Така, две позиции казахме, десетици, единици. Тук е двойката, само двойката може да ползваме, казваме. Това е една опция. И дайте да гледаме. Може ли да ползваме единицата? Ами 2 плюс 1 е равно на 3, по-малко от 4 не става. Добре. Двойката обаче, 2 плюс 2 е равно на 4, което е равно на 4, което ни удовлетворява условието. Окей, стават нещата. Тоест, само единицата не може. По този начин може да ползваме цифрите от 2 до 9 включително, които са 9 минус 1, общо 8 числа. Ще ги запишем с... Тоест, тази двойката в десетиците комбинираме с 8 цифри от другата страна и се получават 8 числа. Добре. Ами, така може да видите, че реално, растейки първата цифра, ето аз ще ги запиша всичките цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 няма, защото говорим за цифри, които могат да застанат на първо място. Това са, т.е. десетиците. Ние съответно имаме следните броеве на числата, които могат да се получат с тях. Казахме, когато на първо място ни е единицата, ето тая единица, ние имаме 7 числа. Т.е. тук ще запиша 7, тук ще имаме 8. По същата логика, когато имаме на първо място 3, ние вече може да ползваме и единицата, защото 3 плюс 1 ще бъде равно на 4, т.е. директно единицата ползваме, ще бъдат 9, с едно повече от когато ползваме двойката на първо място. По същия начин, когато имаме 4 като първа цифра, ние ще може да използваме и нулата, защото 4 плюс 0 е равно на 4, което е окей. За всеки случай ще си направя обаче тук вече и проверката за горния, за тавана. 4 плюс 9, дали може да използваме до 9 всичките, е равно на 13, по-малко от 14 даже, окей, всичко е наред. Следователно на четворката ще имаме 10 числа, които могат да се получат. Дайте да видим сега какво се случва с петицата. С петицата нещата се получават последния начин. Ето тук ще ги напиша. Пак двете позиции. Тук слагаме петицата. И казваме, че имаме числата от 0 до 9. 5 плюс 0 по-голямо от 4. 5 плюс 9 14. Равно на 14. Което казахме, че ни устройва, защото 14 включително. Тоест и тук при петицата може да запишем, че ще имаме 10 числа. Защото съответно 5 го комбинираме, то е една опция, но го комбинираме с още 10 цифри. 1 по 10 равно на 10. Добре. Дайте сега да видим какво ще стане по-нататък. Отбелязвам 5 плюс 9, възможно най-голямата комбинация от 5 и 9. 14 сме точно на ръба, равно на 14. Съответно, погледнато логически, ако ползваме на първо място шестицата, една опция. На второ място може да използваме, предполагаме, числата пак от 0 до 9. 6 плюс 0 окей, по-голямо от 4, обаче дайте да проверим 6 плюс 9. 6 плюс 9, това е равно на 15,
което е по-голямо от 14. Нормално, защото предишния път, когато го комбинирахме 5 с 9, беше точно равно на 14. Съответно, тук деветката не може да я ползваме и ще ползваме най-много осмицата. 6 плюс 8, 14, всичко е точно. Следователно, тук ще имаме с едно по-малко числа. Тук ще имаме 9. По същата логика, тук ще имаме 8, 7 и 6. И сега, какво ни питат? Колко на брой всичките двуцифрени числа, които са с сбор на цифрите по-малки от 14 или равни, или по-големо или равно на 4? Ами, ето ги тук, ние съм ги изборил. Съответно, с всяко, единството, което ни остава е да ги съберем. 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 плюс 9 плюс 8 плюс 7 плюс 6. И сега аз какво забелязвам една хитринка, обаче нещо може да си помогнем пак да спечелим малко време. Всички, освен шестицата, се повтарят. Имаме една, две седмици, една, две осмици и така две деветки, две десетки. Само шестицата остава настрани. Аз ще си запиша 2 по 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 плюс 6, което е равно на 2 по, тук тия ще ги направя на ум, 10 плюс 9 19, плюс 8 27, плюс 7 34, плюс 6, което прави 68, плюс 6, което прави 74. Това е общия брой на такива числа. Това е финалният отговор. Виждате, като си направим една системка и разберем някаква логика, хванем между нещата, може без да смятаме и да решаваме всичко, да изкараме крайния брой. Елементарно.